Ти си смел юначе, но ще ядеш ти бой. Нас миниво! Това е Лола, крава еспаньола. Малко заплашка, като кажеш Ола. Това е Лола, крава еспаньола. Малко му като каже му. Това е Лола, крава еспаньола. Малко заплашка, като кажеш Ола. Това е Лола, крава еспаньола. Малко му като каже му. Мук! Мук ровнее! Амстердам! Това са негови тарика. Амстердам, дам! Айде, Суджука! Суджука! Не може! Увеличи, бабчо! Кажете, моля! Видео Лазар! Видео Лазар! Това се кача всичко в YouTube. Дайте предите поздрави за по 10 лева. Кажете, учета. Как е канал? Канал Видео Любо.
Дайте газ, бе, момчета! Това всичко се качва в YouTube. Това че е да дадем това. Това е. Айде Суджука! Айде Суджука! Дайте един по... дайте петла за камериста, това ще качва YouTube. Петла за камериста, това се качва YouTube. Ей! Тия... Тука, петла за камериста, това в YouTube се качва. Сацокан! Дай, Вало! Вало! Дай ги си!
Снимай то хубаво! Яна, направи една снимка. Аз ти направя. В момента снимам, трябваше друг телефон. Направи една снимка, Даро. Готово бе? Направи наистина. Трудно, а коя е апаратура? Тя само за снимане. Та апаратура е само за снимане. Така, дай другата. А? Другата. Горе, направите с нас. Ей! До година ще докарам и другата. Дай, чакай. Момчета! Дай, Гора, ти дам нещо. Не нещо, бе. Едно соки може. Соки какво? Ще да е. А? То ще да яко ни банафри. Снимам разход на това, кача в YouTube. Това се кача в YouTube. Не говорите на цигански, това се качва в YouTube. Дайте газ. Ти уиски, Ваго. Браво. Размерът има ли значение? Да, чупки краста, разпати добрето, дай с крачето. Ляв крак, десен крак, чупки кръста, може и рано лете, може и главата, пускаме, тази дискотека, ти чека. Вало! Седем беличи класи, подарихте ми, ти живя богато, като правница. Аз за тебе жив горя, Една снимка бързо! Хора! Гало, една снимка! аз се осъзнах. И не че се пая